ти нещо. Донесла си ми списание, 5 звезди, ти си на корицата. Внимавай, и съм ти донесла един специален подарък. Какво е това? Това е един копринен шал, защото знам, че много си падаш по Много си падам по такива нестандартни работи. аксесуари. Благодаря ти, сега още ще си го сложа. Вечер, 50 лева от мен, Да, 50. Да, бе, чакай да си ги прибера, да си ги още на вземеш. далавера, браво. Това много ти Или за косата, Нали? или за вратлето, както... тича. Да, тича му много, да. Ти си една от най-големите български звезди. Аз очаквах да Една си от супер най-малките надута, по като големина. ръст и манинка. Да, ама очаквах да си супер надута, надменна, гадна. Не, ние от Плевен сме много чаровни хора. И ти ли си от Плевен? Там сме, да, съседи. Района е същия. Добре, Защо се надяваше да съм така? Или не, защо мислиш, че... Защото всички популярни хора, повечето са арогантни, писнало им от внимание, хорско, стават груби, брутални понякога с феновете си. Аз лично, когато те гледах още в началото, когато с No Angels, когато беше още по-огнено червена и по-къдрава беше. Не, аз сега... Не, тя за днес. И казах, Господи, искам да приличам на това момиче. Това момиче адски категорично във всяко... Защото тя застава пред камерата и прави така. Това означава, ти си категорична във всяко едно твое действие. Да, това е така, но аз мисля, че просто няма шанс да постигнеш нещо, ако не си категоричен по каквото и да е отношение. Трябва да застанеш и да кажеш мнението си, да бъдеш този, който си и така да не се опитваш да балансираш. Което хората разпознават като властна и скандална. Да, а не категорична. Защото другите около нея, извинявай, че ще го кажа, но ми вижда малко лигли. Защото тия женки, нали, които едва ли не... Нали? Ти беше най-хубавата, ти беше най-категоричната и си, не че си нашото гарджи, обаче факт, че българката ги смаза. Да. Аз трябва да защита моите колежки. Добре, защити си ги твоите или гледани колежки, да го кажа. Защото ние просто всички сме много различни и в крайна сметка така групата по този начин... Те приличат на лелки. Те имат просто малко по-различен вкус за дрехите. Аз се опитам да ги защита, ако мога. Добре, не ги защитаваш, ще да млъкне вече. Добре, разбираш ли си с тях? Много. Но може би просто защото съм страхотно толерантна и всички ние сме много толерантни, много отворени и затова просто нямаме база на много разправи. Всичко е свързано с работата. В Германия по-толерантни ли са хората, отколкото в България? Ами специално към артистите и към музикантите, да. Обичат ли си звездите там или там ги плюят и ги мразят, както тук? Да, обичат ги. Обичат си ги звездите? Да. Добре, какво ти се случва, когато влезеш в един, например, хубав ресторант, изискан и вътре клиентите как те гледат? Всички много ми се радват. Всички много ти се радват, не казват топа. Не, това никога не ми се е случвало. Тук в България също не ми се е случвало, но не ме познават хората тук. В Румъния даже не е така, както е в България. Нали? Обичат си известните хора. Просто при нас са изсели света. Не знам, ние сме просто, може би, завиждаме така. Гледаме си в собствената паничка. Не в чуждата, може би искаш да кажеш. И в собствената, и виждаме в собствената. Ще няма, щом има в чуждата, значи не... Да искаме да го... Да. Какво пишат за тебе там немските таблоиди, да кажем чуждите таблоиди? Чуждите таблоиди, да ти кажа, не се интересуват чак толкова много, както тук българските. Как бе? Не, те пишат повече за професионални изяви, ако имаме. А не за това кой се прибира, и това го пишат, но той идва и заминава. Сега не се задържа много дълго време. Този е болен от рак, този ще умира, тази се разведе. Значи там много се внимава, там много бързо могат да се осъдат таблоидите. Тук в България още го няма това нещо. Се надявам това да се промени. Аз ако тръгна да ги съдам, ще стана милионер. Значи в Германия те всъщност личната сфера така до една степен много се запазва и се опитват така наистина да не вредят на хората. Как приемат хората като мен в Германия, например? Мисля, че те ще те приемат много нормално. Мога ли да стана там звезда? Талантливите хора как да ги приемат? Има много талантливи хора, ама нямат тая умаята, това, което... Това е един много голям плюс, така, бонус ще бъде. Това ще е черешката върху тортата. И искаш да кажеш, че аз наистина мога да пробия и в Германия, не и в Значи, нека да кажем, в Германия дори и да не пееш, като личност би пробил много бързо, защото навсякъде просто хората ще се интересуват откъде си, какъв си, просто заради визията и много бързо ще започнат да пишат за тебе. Трябва да се успокоя за бъдещето, защото аз вече се викам край, вече наближавам 30-те. Трябва да си много спокойна за бъдещето си, защото след като си успял в България, където и да отидеш в Сахара да те оставят, пак ще успееш. Да. Дано само някой да те намери да те спаси в Сахара, че ще умреш от жажда. Добре,
Вие сега търсите в Music Idol талантливи хора. Как е в България? Има ли много такива таланти? Много няма, но ние не очаквахме да има много. Съвсем не. Нали, талантите не трябва да са много, те трябва да се покажат и да имат желанието да си покажат Много ли таланта. са лудите, които идват само да се покажат? Лудите са, нека да кажем, 90% луди, 10% хора, които могат нещо и може би 2% наистина много качествени хора, с които наистина можеш да работиш, които просто си го носят в себе си. А ти каква беше, когато беше на тяхната възраст? Да кажем на 15, имаше и на 12 години участници. Аз бях много луда. Аз излизах Слава Богу. през вечер, до 5 часа покунясвах. Значи тук сме се събрали само наши си хора. Както е с